Касовите чекмеджета на Дейзи в ляво срещу касовите чекмеджета на Datex в дясно. Всяко едно от касовите чекмеджета разполага с ключалка за отваряне ръчно, както и с кабелче за връзка с касов апарат. Само че внимавайте, не всеки касов апарат поддържа връзка с касово чекмедже и сме описали внимателно в сайта за кой модел касов чекмедже, кой модел касов апарат отговаря като производител. Не само се поддържат тези на Datex, а и устройства на Tremol, на L-Trade и така нататък. И двата производителя поддържат малко, средно и голямо касово чекмедже. И ето какви са разликите в малкото. В Дейзи имаме 4 отвора за банкноти и тук имаме 4 отвора за банкноти. Отворите за монетите са по 8, така че тук имаме сходство. Единствената разлика е, че в Datex монетника се повдига нагоре, така че може да бъде подменен. Средното касово чекмедже на Дейзи е по-дълбоко, отколкото това на Datex. Отделно монетника на Datex е преместваем. Има метални щипки за разлика от пластмасовите на Дейзи, където и тук монетника си е фиксиран. Тук има повече място за монети, но те са разделени в 5 разделителя, а тук разделителите са 8 за монети при Datex. Как стоят нещата при голямото касово чекмедже? Това на Дейзи и на Datex имат отново метални щипки. И при Дейзи и при Datex монетника се повдига. Като тук има и още една екстра. Има отвор, за да се пускат банкноти, ваучери, които се достъпват като се повдига цялата вътрешност на чекмеджето. Хоп, тук отново също се издърпва и се достъпва долната част. За всяко едно от чекмеджетата сме подготвили скоби за монтаж под бюро. Така че те се захващат отдолу под чекмеджето и тук отгоре с отворите се захващат за бюрото.